Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Фолклорна трапеза, а аз съм Каролина Дичева. Днес ще посветим нашата телевизионна среща на Лазаров ден и Цветница. Знаете, и двата празника са пролетни и жизнеутвърждаващи. Всяка година се празнуват на различни дати. Свети Лазар, Лазаров ден е винаги в събота, 8 дни преди Възкресение Христово. Тази година честваме празника на 24 април. Вход Господен в Йерусалим, Цветница или още Връбница през 2021 празнуваме на 25 април, неделя. И така, вече стана ясно каква ще бъде темата днес. Сега е време да стартираме с хубав български народен танц. Разбира се, лазарски.
уважаеми телевизионни приятели! Следва да преминем към темата за фолклора и кулинарните традиции на Лазаров ден. На този ден пеят, играят и наричат лазарки. Посещението им в дома означава за стопаните плодородна и богата година. В знак на благодарност, лазарките получават от домакините дарове, най-често яйца. В нашите традиции името Лазар е символ за здраве и дълголетие. Всички знаем народният израз «На колко лазарника си?» вместо «На колко години си?». Традиционно на трапезата на Лазаров ден се слага баница със свежа пролетна зеления, джурка на коприва, разядки с киселец, семичета, празничен хляб, замесен с квас и жито. Тук е моментът и за нашето кулинарно предложение за празничната трапеза. Ето една рецепта с коприва от старата българска кухня. Уважаеми зрители на фолклорна трапеза, сега ще имате възможност да видите едно от пролетните ястия на село Старо Железаре. Нарича се копривена каша и основната съставка е, както се подразбира, коприва. Прясна коприва, нали? Да, прясна коприва. До мен е Васила Атанасова, която ще представи рецептата. Нека първо да кажете какви продукти още ще включва тя. Първият продукт е, това е копривата, както казахте вие. Първото от пролетните ястия, които правим в Старо Железаре и най-вече по време на пости. След това ползваме лук, сол, червен пипер и брашънце. Това грамаж за една порция ли или не, за две? Това, за колко? Това е грамаж за две порции. Копривата откъде я набрахте? Копривата си отглеждам в къщи, в двора си отглеждам, на две места я отглеждам, едната на сянка, другата, където имам хубаво местенци. Режа си от копривата, после си я поливам и продължавам така. Използвам копривата. Пролетно време тя се използва за прочистването на кръвта. Пролетно време си правя чай от копривата и на есента през месец септември пак си правя чай от коприва. А сушите ли за зимата? За зимата е суша, защото едното от внучетата ми има анемия и копривата много си ползва при анемия. Тя съдържа голямо количество желязо, доколкото. Така, поддържа желязо и затова е много подходяща. Но също и сушената коприва на зимата, когато я ползвам, тя също се попарва. И тази се попарва сега, и сушената, и тя се попарва. Сега първото, което трябва да направим, какво е? Да я попарим? Първото, което трябва да направим, да я почистим и да я попарим. След като я попарим, се нарязва на ситничко и тогава вече започваме цялата процедура по копривната каша. Добре. Пари ли? Копривата пари много и затова бирея с ръкавици я бира. По-младите връхчетата? Да, по-младите връхчета и другата, и тя става. Гледам да няма отдръжките, да няма много. Ето така, попарваме. След това водата е завряла, слагаме да се попари. След това я нарязвам на ситничко, слагам лукчето, слагам малко водичка да поври, слагам брашънцето, след това червения пипер слагам и накрая брашънцето бъркам и след това да ви е сладко. Какви други зеленолистни зеленчуци ползвате тук в Старо Железаре? Какво най-често готвите? Старо Железаре ползваме както ги ползваме сега. Например, ползваме лапаника и той леко се попарва и слагаме и киселик, за да може киселика също си го отглеждаме в киселец. Че е по-киселко. Слагаме набързо. И киселик правим, лапаника го правим на чорба, му казваме ние, с ориз и го правим с ориз на гъсто и след това с кисело млекце. И много вкусен. Копривена чорба правите ли също? Копривена също, копривена. Да, правим си и копривена. Каква е рецептата за нея? За нея също копривата си я попарваме, слагаме си и морковче, слагаме си и лук, морковче, попарваме копривата, слагаме копривата вътре, след това ориза, застройваме се и готово.
по-младичките по-бързо пипат, ние вече по-възрастните. Справяте се. Справяме се горе-долу. Като си кажат децата, че ще си дойдат, малко по-рано започвам и да. Пък и те ни помагат. Нали? Ето така, готови сме. Сега я слагаме да се попари. Ето, попарваме. Колко време трябва? Ами, зависимост от силата на котлона. Ама повечко трябва да се попари. Тук сол се слага? Не, сол не се слага. Сол слагам солта, когато сега почвам да лука да си нарежа. Докато копривата се попари, аз си нарязвам лука. Какви други пролетни ястия правите тук? Постни. Ми ето фасула го правим така на фасул на гъсто, правим фасул с зели, правим, казваме му, зели на калпаци правим един, но то с ориса прави, само че зелито е по-наедро нарязано, докато другото зели си го накълцваме на ситничко, а това е по-наедро нарязано и става хубаво яден и постно. Също зели с ориз правим, както това го видяхте тук с мисло, само че без мисло го правим. Сърми, лозови сърми, приготвили сме си лозови листа рано на пролет и правим и лозови сърми правим. И от лапаник правим сърми, като си го попарим, но от лапаника много леко се попарва, защото то се къса на вбиването. Да. И зеливи сърми, това са почти постните ядене, които тая клинчурба, дето я правят старите хора, но ние по-младите. А опитвате ли от съвременната кухня да правите рецепти, такива модерни? Опитваме, даже гледаме това предаване, редовно си го гледаме. Ето, лука не е готов. Учите и от телевизията? Да, вече. Учим и от телевизията. Вие младите правите само от телевизията. А то ние си правим и стари наши ястия, каквито си ги знаем. Оризова чурбичка си правим. Нарязваме си морковчета. Нарязваме си лук вътре. Сложим си ориза, след това си направим кавармата. Също става хубава супичка. Дали е попарена вече копривата? Поумекнала ли? Поумекнала. Може ли да се вади? Може. Слагаме си олиото. Минаваме към втория етап от рецептата. Слагаме си лука и мъничко сол да умекне. И слагам мъничко, една-две лъжички водичка, малко да поврят с тайно с лука. Ето така. Да умекне по-лесно лука. И да не се случи някой път, когато се залиши готвачката, да пригори лука. Дали разбирате? Активно трябва да се бърка, котлона е силен. Не много бърка, но после като съм сложила водичка, не се бърка толкова активно. През това време
ако имам настроение, може да си попия малко, да ми се махнат малко. Добре, аз съм готова да слушам. Коя песен ще чуем? Сега. Хайде, хайде. То пред телевизия, пред телевизия ни се пее много. Сега падам брашенцето. Всъщност, то ще сгъсти и ще направи кашата, за която говорим. Да, ще сгъсти, да. Трябва да кажем, че тук всички продукти са домашни. Да. И копривата, и лука, че и червения пипер. И всичко си от градината, само брашното, червения пипер. Произвеждаме си го ние. Знаем си всичките тънкости. Колко да го държим на слънце, за да се изпече хубаво. Колко да е изпечен, за да може да се урони и да стане хубав. Иначе става на топчици. Колко време се суши пипера? Зависимост от слънцето. Ако по-топло слънцето, за 1-2 дена е готов. Прибираме си го и на есента. А по някой път, ако намерим майстор да ни го смеля веднага, веднага го носим още рунлив и става хубав. Значи в домашни условия как го смилате? По-преди в домашни го чукахме с специални ни такива, казвам им, кутилчета. И с, специално с тия кутилчета си го чукаме и си го присяваме, си го пресичи. А сега вече при тия условия по-лесно става. Как се разбира кога е готово? Ето. И така, като го подушиш, то по-друг такова. На наготвен. Да. И слагаме сега и копривката. Настъпи моментът да, за нея. Да. А когато я правим с сълнинки и слагаме вече водичка. Ето, това е копривката. Ако искаш да стане вкусничка и сега по съвременния начин, но аз я правя както някога баба е правила, сложим си малко черно пиперче, ако обичате, съпруга ви и вие ако обичате, слагате малко червено пиперче, може да сложите малко и кимионче и става чудесно. Сирене върви ли с тази каша? Върви. А с сланинки най-хубаво. А яйца? А. Това е по най-старовремския. А сега си я правя, разбивам си едно яйчице. Да слагам вътре, готово. Тоест, при нашата камера показахте най-стария вариант да, на тази рецепта. Най-стария вариант на копривата. Днес, сега... който иска, може да добавя продукти. Да. Сега ви казах, кимионче може, още медичко медичко ще иска, даже и още малко ще иска медичко. Колко гъста трябва да стане, в принцип? Ми като кашечка, да. Като кашечка. А когато правите като да за супичка, по-рядичко, водичка. Бързо става тази рецепта, да, наистина. Лека е. Лекичка и да оставим така, че вода няма повече, ще оставим така. Може с наклон към камерата, за да видят ето. Тя ще се сгъсти и след това малко ще се сгъсти. Ето тук има една купичка, в която ще ви помоля да сипете от копривената каша, за да видят и нашите зрители гъстотата. Наистина изглежда много добре и уха е много приятно. Ще ви помоля сега да сипете ето в тази купичка една порция. Заповядайте тук. И за да видят и зрителите с каква гъстота е, как изглежда. Доволна ли сте от резултата? Да. Аз благодаря много за тази старинна рецепта, която показахте на нашите зрители. Важно е да се помнят традициите и да се показват на младите. Живот и здраве ви желая и продължавайте да пеете в състава за автентичен фолклор, да посещавате различни фестивали, помнете старите песни и старите рецепти. Благодаря много и аз. Уважаеми зрители, ако искате да си направите тази рецепта в дома си, сега е момента да запишете необходимите продукти за нея.
Копривена каша. Необходими продукти. Коприва 500 грама. Лук 1 глава. Брашно 3 супени лъжици. Червен пипер 1 супена лъжица. Олио 30 грама. Вода 200 мл. В следващите минути ще ви разкажа накратко и за цветница. Този празник има още няколко наименования. Връбница, Куклин ден, Вая. Празнува се винаги в неделя, веднага след Лазарова събота. Затова празникът често е наричан и цветна неделя. На този ден лазарките комичат. Денят е свързан и с ходене на църква, откъдето всеки си взима осветени върбови клонки. Разбира се, както на Лазаров ден, така и на цветница, празничната трапеза е постна. Приготвя се безместно пролетно меню, съставено от салати, ястия с коприва, спанак, ориз, картофи или гъби, от пълнени пости. Тук държа да уточня, че след Благовещение цветница е втория голям празник в дните на Великия пост, в който е разрешена консумацията на риба. По този повод днес ще излъчим и една рецепта на вкусна рибена чорба. Вижте как я приготвят в Сухиндол. Благодаря ви за гостоприемството, госпожо Илиева. Пак заповядайте. Много ми е приятно да посрещам гости винаги в моя дом. Аз днес ще приготвя рибена чорба. С каква риба? Шаран. А кои са продуктите, които ще използвате? Продуктите са риба шаран, лятото може с много домати да се направи, понеже сега нямаме консерви домати. Слага се чушки, целена и червена, лук 5-6 глави, магданоз, кервис, чубрица. И за рибата съм взимала винена киселина. Защо я използвате? Винената киселина се използва, за да може рибата да скрипне, да не се разпада. Добре, интересно звучи. С какво ще започнете? Започвам първо с рибата. Обработката на рибата. Да. Често ли приготвяте тази чорба за семейството си? Много често и за гостите, и много го харесват. И аз зато избрах да сготвя рибена чорба днес. Надявам се, ще ви харесва. Колко време е добре да престои така? Това е добре е да престои 10 минути да скрипне рибата. И веднага започвам с лука. Той е първият продукт, който ще сложите в тенджерата. Лука трябва да омекне хубаво. След това се слага чубрицата, беля лука, повечко лук се слага, за да стане по-вкусна чорбата, и зеленчуците не ги пестя, защото колкото повече се слага, толкова по-хубава става. Да, по броя на продуктите и количествата им се вижда, че ще стане богата чорба. От кого знаете рецептата и от кога? Значи тази рецепта я знае от 85-та година. Идваха ни шефове, аз работих в фермата. Идваха шефове и винаги аз готвих. И много я харесваха и така ми остана от по-възрастните хора. Коя е подправката, която най-отива на рибената чорба и без която не може? Девисил. Девисил. Да. Трябва обязателно да има девисил. Девисила прави рибената чорба. Кервиза, девисила, магданоса слага, става много вкусна. Колко порции предполагате, че ще излезе от това количество продукти? От това количество ще излязат около 15-16 супи. Големи. Като за големи хора. Изглежда, обичате да готвите? Много. Какво най-често приготвяте за семейството си? По принцип приготвям разнообразна храна. И пиле, и телешко, и свинско. Аз сама си произвеждам продуктите. И по принцип без супа не сядаме. Това е най-българското. Държите на домашно приготвената храна? Да, обязателно.
Поставяте лука в тенджерата. Поставям лука в тенджерата. Още две ще държа. Още два лука и ще стават. За кой сезон е по-подходяща тази чорба? Значи лятото е по-подходящ, защото всичко има в градината. Всичко се откъсваш прясно. Естествено, прясното винаги по-хубаво става. Обаче и зимата го едат. Например, имам гости, които само заради рибената чорба едват. Опитна съм да я опитаме. И наистина сериозно количество риба сте приготвили. Минали го правя за гости. Можем да продължим по технологията на тази рибена чорба. Следва червени и зелени чушки от моята градина са. Това си го приготвяте есента и си го ползвате да. През зимата. Цяла зима си ям от моята градина. Тенджера да понеже е голяма, слагам малко повече. Лятото, например, режа 5-6 чушки, 3 зелени, 3 червени чушки и зимата пак долу-горе, нали. Какво освен чушки отглеждате в градината си? Аз в моята градина всичко отглеждам. От А до Я. Абсолютно всичко. Плодородна ли е земята на Сухиндол? Много. Земята на Сухиндол много ражда. Иска много работливи хора. Понеже ви казахте, че отглеждате животни, да. Какво гледате? В момента имам теле. Лятото имахме прасето обаче. Нали, кокошки имам, юрдечки имам в момента, две кучета имам и едно теле. Имате работа. Работа винаги. Да. С какво ще продължим сега по рецептата? По рецептата ще продължим сега с доматения сок. Наистина и той е внушително количество. Доматения сок в супата. Колко е като количество? Ми това е около 2 литра. Лятото около 10 големи домата ги стържа. И ги слагам. Малко трябва да се изчака да заври доматето. След това се слага, слагат се подправките. След подправките се слага рибата. Защо рибата най-накрая? А рибата много бързо става шарана, ако... Значи рибата само трябва да се обърне. Като заври супата, обръща се водата и трябва да се махне. Да. Защото рибата се разпада. Не трябва да се разпада рибата. Трябва да остане трябва така да на копчета. Да. За да е хубава супата. Ще преследим и това. Всяко ястие изисква своето технологично време. Изминаха 5 минути от поставянето на доматения сос. А достатъчно време, нали? Да, достатъчно време. Сега слагаме две люки чушки, които ги вземам от наниза. И те са от вашата градина, предполагам. Да. Много ли са люти? Не, средно люти. Имам и много люти. Поставяте не толкова люти. Не е толкова люти, защото всеки човек не яде люто. Нали? Различни хора различно едат. И сега преминаваме към подправките. Слагаме дивисил, слагаме магдано, слагаме и кервис. Но преди той слагам микс от зеленчуци. Сух микс. Да обогатите вкуса още. Да. Сол не добавяте? Сол не добавих, защото в доматето има доста соленичко съм направила, за да може да издържи зимата. Вие се знаете за готовките? Да. Сега преминаваме зелените подправки. Зелените подправки. Това е магданоз измит. От градината също. Според мен ще стане изключително здравословна чорба. Да. С всичко в нея. Това е зимна чорба. Против грип.
Споменахте, че сте участвала в театрална трупа тук, в Сухиндол. Има ли така любими роли, които да помните и да си ги обичате най-много? Не мога да ви кажа, нали, имам ли, обаче бих участвала пък в театрални групи, защото това беше много отдавна. Но сега малко модерни станахме, гледаме повече филми по телевизията. Хубаво, нали, да има участие в такива театрални трупи. Девисила стана? Да, Девисила ще сложим. Български ястия готвихте ли в Холандия и как, ако сте готвили, как са приемани? Да, българските ястия готвих обикновено, когато правих даренията и поканвах тия хора, които искаха да ми помагат. Нали. Помагаха ми за товарянето на автомобилите. После с тях разговарях, ходих да събирам, за да стане един тир пълен. Всичко това трябваше да се събира от различни места, болници, старчески домове. И тогава канех всички, които са участвали, на маса. На трапеза. Да, на трапеза. С българска кухня. Българска кухня и много харесваха наистина. Кое най-много харесваха? Баниците? Значи, баниците много харесваха, пълнените чушки много харесваха. Една супа правя с праслук, също малко кърфил, пак здравословна. Много хубаво става, кервис, става страхотно. Това много го обичаха. Кюфтета български им правих, защото техните кюфтета не са като нашите. Телешкото много добре правих, нали, с сол, с картофено пюре. И им допада българския много, вкус така. Много. Много приятели се панах там. Когато има храна, има и приятелство. Нали. Така е, да. Пристъпваме към кулминацията на супата. Това е риба. Първо се слага главата. Аз слагам рибената глава. Главата се слага, трябва малко повече за главата. Да поври предварително. Да поври предварително. След това слагам рибата. Главата после обезкостявате ли? Да. Вадите? След като стане супата, вадя главата, обезкостявам, махам. Главата дава много хубав вкус, особен вкус на супата. И не може без нея. По-мазничка става, така по-хубава. Да, направи ми впечатление, че не добавяте мазнина към тази чорба. Не. Защото шарана е достатъчно. Шарана има мазнина и мисля, че е достатъчно. Понякога ще има много мазен шаран, сега не е толкова мазен. Обаче е хубав. Здравословна супа. Българска здравословна супа. Така е. Рибената глава вече е в тенджерата и е почти готова, което предполага, че трябва да продължим напред, т.е. да се добави останалото количество риба. Да, рибата добавяме. Стана наистина голямо количество супа. Да. И сега е най-важният момент, в който трябва да се внимава. Да. Да не се разпадне рибата. Трябва само да се обърне и път да заври и готово. Предполагам, че гореща се консумира. Гореща, да. Рибена чорба е много гореща. И с какво най-много върви? С ракия. И добра компания. Да. И с хубави хора, да. Вече уха и на подправките, наистина апетитно. Да. С
След кулминацията следва и развръзката на тази рецепта. Готови сме да ви покажем как изглежда рибената чорба на Леля, Ани и Лиева от Сухин дол. Нека да сипите една купичка, за да могат зрителите да видят гъстотата на чорбата. Богата на продукти, на подправки, на риба най-вече. Не е пестено наистина от нищо. Наистина чудесно изглежда. Аз отново ви благодаря за гостоприемството. Сега ви благодаря и за рецептата, която показахте. Живи и здрави бъдете, цялото семейство. Все такава взговор и любов да живеете. Това е за сега от тук, уважаеми зрители. Бъдете готови да си запишете рецептата. Рибена чорба. Необходими продукти. Шаран 1 брой. Лук 5-6 глави. Доматен сос 100-200 мл. Червени и зелени чушки 5-6 броя. Чубрица 1 супена лъжица. Магданоз, девисил и целина по една връзка. Люти чушки 1-2 броя. Черен пипер на вкус. Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 3-7 юни 2021 година. Хисария. Градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори. Еврофолк Академи. Община Хисария и Народно читалище Иван Вазов 1904. Под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 17-то издание на фестивала ще се проведе от 23 до 28 юни 2021 година в българските черноморски градове Царево и Китен. Заповядайте! Подарете си няколко дни край Черноморския бряг в творческа атмосфера и сред стотици инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Заявете участие и добре дошли! Рубриката Етнонаходка присъства във всяко издание на фолклорна трапеза. Ето защо и днес ще отделим време за нея. Следва да видите как в град Дебелец се празнува Лазаров ден. Яно Мари, Недо, къде се запиляште? Айде Мари, дружките ви ще дойдат. Коско джамите комита ще ставаш, още не си готова. Мири, къде ти престилката, къде ти накита? Кандисах, мамо, бактисах от те с нашите пусти ергени. Що, Марияно? На хорода и да бият се, кой да се улови за мене. На сбор да и да карат се, кой да ми вземе китката. На чешмада и да борят се, кой да ми напие водата. Марияно, раното е напекло слънцето. Момци вечер вода напиват не посред бял ден. Айде, отивай се, гласи, че и сега лазърките ще дойдат. Всичко ей съм нагласила, мамале, идва. Мари, те с моми, като рано се замумеят, а къл за пет пари нямат от главата си. Какво се развикала, ва жена? Какво се развикала, какво се размънкала? Па не ми се готови. Като че ли ти повече клавеш от твоята? Петре! Добре, че на времето те зимах, че дърхатя са бащи. Да мълчиш, че видиш ли я тая? А! Штура жена, бе, штура жена, но старе и не помня. Той не, Тудоро, не забавяй. Стано, лазаркината. Не забавяй портите. Влизайте, лазарки. Не лазар, ката ден, ката неделя. Тук сме чули, разбрали, че има мома и ерген. Я момата годете, я ергеня женете, дордей вино червено и врва бистра ракия.
На здраве тебе, чурбаджи, помалко тебе, стопанки, и на вашата челяд голяма. Амин. Дай Боже, дай Боже, добре дошли, Лазарки. Добре дошли, добре. Размитай стана дворове, нареждай стана столове, че ги идат Лазарки. Лазарки, добри гости, заповядайте, момичета, заповядайте. Добър ден, стопани. Идваме за Яна. Тя ни е баш мома в селото. Уважава тя и млади, и стари. Хемричовита, работлива, хубавица. Избрали сме я за кумица. А, чули ма, Стано? Нашето момиче за кумица искат. Дали да им го дадем, а? Ами не знам, бре, Петре, дали да я дадем. Майни и мъничка момата. Мъничка, мъничка, ма по-гласовита от нея няма. Ими като и тъй пък да вземем да я дадем. Ще я дадем. Яно, Яно, идвай, дружки са ти дошли да те викат. Идвам. Ето я, Яна, нагласена, натъкмена, гиздосана. А сега, като искате Яна за кумица, пазимете ни, попейте, да ни благословен дома, да ни напуска късмета и благополучието и здравето. Низдо село Лазар ходи, Иване стопане, на колца се златни вози кътлани. Де Иване, бре стопане, де Иване, бре стопане, и се Богу милно моли, Иване стопане, дай ми Боже да що биле и мане. Де Иване, бре стопане, де Иване, бре стопане, да поникне зла тревица, Иване стопане, да пасе паундосита кътлани. Де Иване, бре стопане, де Иване, бре стопане. Къде ние сме минале? Родило се, преродило, на земя натегнало. От два класа котел жито, от два грозда бъчва вино. Амин, дай Боже! Мамо, а ще пуснеш ли и Неда да лазарува? Абе... Де да знам, а, Неда. Малка е още, малка е. Нека да и се порадваме още малко. Абе, няма сега. Ще и се порадваме, ние винаги ще и се радваме, бре Петре. Тя с каките от кога се е замумяла, сукмана си е нагласила, пристилката, китката, всичко, да вземем да я пуснем. Ще има да се сърди и да плаче вътре. Ами... Айде да я пуснем. Доби те, айде, да върви. Нетки, айде бързо, бързо мама, айде при каките. Е, я виж каква е хубава. Тук чухме Лазаре, мома хубава. Тук чухме Лазаре, мома хубава. Мома хубава, Лазаре, мома гиздава. Мома хубава, Лазаре, мома гиздава. Вън да излезе Лазаре, да я питаме. Вън да излезе Лазаре, да я питаме. Сгодена ли е Лазаре, венчана ли е? Сгодена ли е Лазаре, венчана ли е? Ако не е сгодена, Лазаре, да я сгодиме. Ако не е сгодена, Лазаре, да я сгодиме. Ако не е венчана, Лазаре, да я венчаем. Ако не венчана, Лазаре, да я венчаем. Паун хвърка в небесата. Перата му падат, момците ги сбират и ги дават на момите за любов. Амин. Дай Боже! Хайде, дружки, попяхме, потропахме за здраве и берекет на този дом. Да вървим, че и в други къщи ни чакат. Да се роди и прероди, да наспори Господ всичко в дома ви. Сполай ви! Дай Боже! А сега коя ви кушничарката? Ех, той хубавото мими. Чука чичови пешота сутрин, а, пресни яйчица кокоши,
ви нагласил и са яки и здрави, защото хубава храна ядат нещо. Ти внимавай да не ги чупиш от сега още, че... Ей, мана, че какъв мъж съм си взела. Вечно е тъй, нали? Лейкичко да ма зачекни. Още на ранина. Ей, тук виж, да има за козунаците, за боядисване, после като вземите да са делите. Ей, тук има и малко брашанце, прясно смляно. За питка, за козунак, че нали иди светъл празник, велик ден. И трябва и той. И тук е набуца сиренци от нашите кравички. Съвсем прясна. Я ето и да преместиме чицата, а тъй миме дръж здраво. И после като чилите на стария мост на уша са делите. Ша попейте песни и да хвърлите венци. Айде, сполай ви лазърки. До година пак да дойдете, да ни стоплите сърцата и да ни пълна къщата със здраве и със берекет. Валенце се люле, валенце се люле, на зелено ливаде, на зелено ливаде. То не било валенце, на е било детенце. Как си кротко играло, тъй си сладко заспало. Майка му го будеше и му кротко думаше. Стани, стани, детенце, да погледаш лазърки, да погледаш лазърки, как хубаво играят. Хубавите нашите, потропа си ти поли размята, жълти чекли потропа си ти поли размята. Ой, мома Лазаре, зелен венец, зелен венец, Лазаре, девет китки, девет китки, Лазаре, босил ковин, а десета Лазаре, зелен здравец, девет китки, Лазаре, босил ковин, а десета Лазаре, зелен здравец. Юнула гледа Лазаре, па се чуди, как да грабне Лазаре една китка. Па се спусна Лазаре, па я грабна и отнесе Лазаре в друго село. Па се спусна Лазаре, па я грабна и отнесе Лазаре в друго село. Мома гледа Лазаре, люто кълне, люто кълне Лазаре, млад юнака. Ходиш, ходиш Лазаре, къде ходиш, пак при мене Лазаре ти да дойдеш. Ходиш, ходиш Лазаре, къде ходиш, пак при мене Лазаре ти да дойдеш. Отидох в росни ливади. На конче, трева да кося, намерих либев ливади, сино събирал, заспало. Ливеле, штуро глупаво, като не знаеш да либиш, що ли се ливе захващаш? Гледай ма, гледай моме, днеска съм тука утре дне, днеска се спирам, отивам на Стамбул, града Горама. Речи по речи моме, какъв армаган да сбера? Юначи, лудо младо, та толкова си се не сещаш, та толкова си си будала, та не знаеш какво се гиздят момите. На тънко кръще коланче, на бела шика герданче. Сещай се, цвято моме, сещай се, защо вади често дохожам. Шарена китка, моме е донасям. Сещам се, лудо младо, сещам се, ама съм още мъничка. Къси цвято моме толкова мъничка, що ти е, а от тънна чело. Шарена китка, моме, на глава. Дружки, Лазар си дойде, а след него велик ден, после Гергьов ден. Да, тази година за пръв път ще ставам Лазарка. Мама и кака все се случат около мен, и тъпо нарежат. И боенеца да научиш, че не се изложиш. А аз даже не знам, че му викат така. Ти нас слушай, сега ще ти разправим. Някога в едно тракийско село правили голям сбор. Една девойка, Ружа мома, тръгнала с майка си и тейка си сбора да види. Вървели, що вървели, девойката ожадняла.
та рекла на баща си, че ще се отбие до Змейновото кладенче. Вода да пине. Не ходи, потрай малко до село, рекал бащата. Но девойката не послушала и отишла. Тък му се завела водица да пине и дошъл един змей. Прилагал я жена да му стане. Че как тъй змей мома ще задиря? Какъв бил тоя змей? Откъде се е взел? А как е изглеждал? Ами имало някога на земята змейове. Те били красиви левенти. Само дето подмишниците си имали златни крила, с които летели. И били много силни. С едно духване дърво са барели. Змеовете живеели по върховете на планините. Бродели си свободно по земята и вършили много юнашки подвизи. И често се женили за красиви девойки, а децата им се раждали с златни крилца подмишниците. Добре, добре, а какво станало кружа девойка? Ами отишла тя на сбора. Ала все си мислела за предложението на змея. Искало и се богата да бъде, в дворец да живее. И щом сборът се пръснал и заставила своите, отишла на кладенчето, пристанала на змея и заживяла в неговите палати. Минали години, домиляла и за земята, за родата и помолила змея да я пусне да види близките си. Змеят се съгласил и я пуснал по същото време на същото място. Да, ама през годините, що прекарала с змея и пораснала змейнова опашка и тя решила да се освободи от нея. Но от ужас, че така ще видят близките и сърцето й се пръснало. И така я намерили. От тогава, всяка година, на този ден, те се събирали на кладенчето и хоро играели, ама не изключено. И го извивали като змеица, честна мома ружа змейница. Хорото нарекли Буенец, а момите, що играят, Лазарки. Така, така, кой се лакоми поймане, пристава на змейове. Силни бири, плаковачи бири, бабините ветини. Калоянчо издолу бяга, издолу бяга сърво стяга. Че го гони сурала мя троеглава. Беш краченца да бягаме, беш, беш. Да, ама насреща му храбър юнак. Извади си остра сабя, че посече сурала мя. Дрън-дрън елина, бабина ти трънкина. Скочи, скок, скакалец, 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 щипни мума за крайчец. Русо прасе просопа се, паси прасе нехранено, русо просо некусено. Трънка, трънка, трънкосливка. Криво рао Лазарово, Лазар рао привлече, през поле го завлече. Сива гръска, силно съска. Лазар си иде от Стамбул града и носи Лазар тежка награда. Кара си Лазар три кола дари за близки мили и за другари. Първата кола сребро и злато, втората кола дари богато, дари богато, свил на премяна, третата кола първа отмяна, първа отмяна, булка за смяна. Я да видим сега, коя първа от нас ще се ожени тази година. Държите ли, бре? Вие хвагайте, пак ще видим доги дог жим. Вижте, Иван първи хвана венеца. На кого е венеца, бре? Не обаждам. Да видим на коя на главата ще го сложи. Този е на Яна? Е, писано е било. Идват! Иван пръв е хванал венеца. Този е на Яна? Хайде на Герана да изиграем по едно хоро. Да, хайде! Хайде!
Почакай, Яно моме. Искам нещо да ти кажа. Лазар лазарува, Лазар весел ходи и девойка води. Цветница е утре. Път ни направете между синьо цвете. Китки да убием и венци зелени за моми и ергени. Дайте да запеем! Хайде на хорото! Заигра се хоро голямо, на моста мамо край село, на моста мамо край село, край село, край белицата. Тъй, тъй, ей, тъй, дюс, дюс, диби, дюс, тъй са случи, тъй са преди, тъй са тъче радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюс, дюс, диби, дюс, тъй са случи, тъй са преди, тъй са тъче радо. Всичките моми там бяха, хубава рада не дойде. Нали е много работна, работна още скопосна. Тъй, тъй, ей, тъй, дюс, дюс, диби, дюс, тъй са случи, тъй са преди, тъй са тъче радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюс, дюс, диби, дюс, тъй са случи, тъй са преди, тъй са тъче радо. С лазарски песни и игри неусетно мина времето и на днешната ни среща. Налага се сега да се разделим, приятели, но вие бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица. До среща след 7 дни!